Викам, момче, аз съм преброил толкова пачки с долари, връбчета няма виж толкова. И да ти подчертая, не съм в банката, мои пари са били. Той, че мислиш положително, не значи, че не си насрам, не значи, че нямаш проблеми. Той, значи, че си психично болен, нещо ти има, не си на тази земя. Това писани, то нон-стоп е там, вие сте там. Така, през 3 секунди. Дори да не гледа TikTok, то се зяпа. Кой му написал, кой не му написал. И мога кай ало да си поговори. Колко са ма спирали, първото, което наистина искат да видят дали съм с телефон с копчета, да, с телефон с копчета съм. И се гордея, съм с такъв телефон. Защото аз имам телефон, нямам зомбатор и унищожител. Съсипвата положителното мисля. Съсипвата. Ти се проваляш, ти затъваш, обществото потъва, но вие мислите положително. Като му кая на никадърника, никадърник. С какво съм го обидел? Че той си е никадърник. С какво съм го обидел?